Листа от 12 кандидат депутати регистрираха от Продължаваме промяната в районната избирателна комисия в Русе. Решихме, че трябва да имаме листа, която е по-широка, предвид намерението ни да управляваме не само в централната и в местната власт за бъдеще. Подбрали сме хора, които сами по себе си са реализирани и никой от тях не търси политическа кариера в различни сфери, така че да можем действително да покрием нуждите от специалисти във всяка област на управлението. И в общи линии сме тук, за да си довършим работата, която беше прекъсната преждевременно. Водач на листата е Николай Събев, а на второ място е Рена Стефанова. От Продължаваме промяната ще се борят да бъдат първа политическа сила с поне 4 мандата за Русе. На трето място е колегата Димитър Недялков, който също познавате, доколкото той също беше депутат в 47-то Народно събрание. Оттам насетне следва Светлин Стоянов, който също познавате, макар и като представител на друга политическа сила, който предвид поведението, което имаше в кризисен за държавата момент, ние ценим като човек, който служи на каузи добре и е готов да поеме личен риск, поради което е включен в нашата листа. ВМРО в Русе регистрира пълна листа от 16 кандидати за народни представители. В нашата листа има финансисти, има юристи, икономисти, инженери, педагози. Всеки един от тях през годините е доказал своите качества, доказал е, че се бори и работи за интересите на нашия регион. За нас България е над всичко. През всичките тия години, като общински съветници, като областни управители, народни представители, ние сме давали всичко от себе си, за да може да защитим интересите на нашия град, на нашата област. Вярвам, че това ще бъде оценено от жителите на региона и ще получим подобаващата ни подкрепа. На последно място в листата фигурира и народният представител от 43-я и 44-я парламент Искрен Веселинов, който дава път на младите да се докажат. ВМРО е партията, която е поела мал ангажименти, работила е системно и упорито, за да ги реализира. Голяма част от големите проекти, от които зависи бъдещето на Русе, са на финалната права. ВМРО има нужда от своето представителство в Русе, за да добута всъщност всички тези започнати и почти реализирани идеи до финалната права, защото без тях развитието на града е под въпрос. Пълна листа от 16 кандидати, начало с бившия земеделски министър Иван Иванов, представи БСП за България в Русе. С хора, които са готови да работят в тази кампания, хора, представители на всички слои на обществото в град Русе, на юристи, представители на културния и духовния живот, спортисти, хора доказали се, като в кампанията очакваме, разбира се, това представителство да донесе и добрия резултат, който търсиме, което БСП заслужава, именно в челните редици на партии, които ще се управляват следващите 4 години държавата. От БСП за България очакват резултат, който да им даде максимален брой народни представители в бъдещия парламент. Иван Иванов смята, че ще успее да се състави кабинет в рамките на 48-то Народно събрание. Всеки един повече народен представител добре дошъл. Дали са двама, дали са трима, дали са 6, дали са 8. Това е, търсиме максималното представителство в тази кампания. Считаме, че ще дадем всичко от себе си. Тези хора прекрасни, които стоят зад мене. Мисля, че ще донесат победата на БСП в тези избори.